И така, слава да бъде на Господа. Нека да отидем в Словото. Откровение 3 глава. Първи стих казва: до ангела на Сардийската църква пиши: това казва онзи, който има 7-те Божии духове и 7-те звезди. Знае твоите дела, че на име си жив, но всъщност си мъртъв. За състоянието на църквата в днешно време. На име християните са християни, но духовно са мъртви. Втори стих казва: бъди буден и укрепа останалото, което е било близо до умиране, защото не намерих делата ти съвършени пред моя Бог. До какво води това? До нечисти дела. Дела, които нямат нищо общо с Бога. Дела, които в очите на Бога не са съвършени. Не са добри. Това означава. Затова трети стих казва: помни как си приел и си чул и го пази и се покай. И така, ако не бодърстваш, ще дойда като крадец и няма да знаеш в кой час ще дойда върху тебе. Виждате ли? Това ще бъде гнева на Бога. Когато Бог ще посети. Няма да го знаеш. Защо? Поради замъртвялото състояние на духа ти. Само на име в днешно време християните са християни. Само на име. Но в дела и в духовност са мъртви. И Господ предупреждава. Господ предупреждава, втори стих: бъди буден, т.е. събуди се. Най-после. Събуди се. Защото е близо до умиране твоето състояние. Понеже не намерих, казва, делата ти съвършени пред моят Бог. Имат нужда от събуждане християните. Имат нужда от събуждане. Лошото е, че когато някой им проповядва истината, някой им проповядва Словото, Божието Слово, Христовото Слово им проповядва. Истината идва до тях. И изобличението идва до тях. Те вече не могат да го разпознаят. Защо станаха такива християните в днешно време? Това е отстъпление от Бога. Това е охладняване от Бога. И Господ остави църквата си за това в България. Оставя. И Святия Дух не е в църквата в България. Защото живеем в дни на възмездие от Бога. В дни на въздаяние от Бога за делата на всеки един християнин, на всяка една църква. И Бог е въздал вече на някой. Бог е въздал. Има и отрязани пръчки. Има и паднали служители.
Защо стигна до тук? Църквата. Защо стигна до тук? Защото първо това е решение на всеки един от нас, християните. На всеки един от нас. Дали ще търся истината, или ще се задоволявам с нещо, което е буткаво и хладко, колкото да отида там и да слушам. Понеже много християни си мислят, че като се покаят и като се вземат водното кръщение, вече са готови за небето. И просто трябва да си чакат деня да влязат в него. Но това е пълна заблуда. Това е пълна заблуда. Веднъж спасен не означава, че завинаги си спасен. Знаете ли, че има християни в ада? Знаете ли, че има и пастори в ада? Как мислите? За това състояние на църквата, кой има вина? Кой има вина? Нека отидем. Еремия, 23 глава. Първи стих казва: горко на пастирите, които погубват и разпръсват овцете на пасото ми, казва Господ. Втори стих казва, втората част: вие разпръснахте овцете ми и ги разпъдихте и не ги посетихте. Ето аз ще ви накажа за лошите ви дела, казва Господ. Четвърти стих казва: и ще поставя на тях пастири, които ще ги пасат. И те няма да се плашат вече, нито ще треперят, нито ще загине някоя, казва Господ. Ето е причината, основната, за състоянието на църквата в днешно време. Пълна със света, пълна и с грях. До такава степен сърцето на християнина е обладано от света, че когато дойде истинското Евангелие до него, истинското проповядване и здравото проповядване, той го отхвърля, не го приема. И какво? Влизат в спор. Това означава, че те въобще не са на Божия дух. Защото когато си на Божия дух, ти ще бъдеш изпълнен със Святия Дух. Оттам ще можеш да разпознаеш истината от лъжата. И в днешно време се появиха много и лъжи пророци, лъжи помазаници, лъжи пастири, лъжи братя, лъжи сестри, лъжливи църкви. Появиха ли са? Да. Те са много повече, отколкото са истинските. Истинските се събират, трябва да ви кажа, не там, където си мислите. Повечето са на домашна обстановка. Повече са там, където са 2 и 3. И Исус е между тях. Виждаме, че Исус не вървеше с мъжествата. Исус вървеше с неговите. А неговите бяха малко. 12. С хиляди идваха при него, но те не вървяха с него. Те идваха да бъдат изцелени, да бъдат нахранени и след това вече могат да си отидат. И тях повече не ги интересуваше. Но учениците бяха денонощно с Господ Исус. Те бяха с Него. Учениците са тези, които го познават. Учениците са тези, които са Негови.
Тези, които Отец е дал на Господ Исус, това са учениците. И на тях им е дадено да разбират, да познават тайните на Божието царство, духовните тайни, да разпознават. В тях са даровите. Те са плодоносните. Те са тези, които освен светилника имат и масло в светилника. За пророците имало лъжливи пророци, както и преди, така и сега. Както и в старозаветно време преди Христа, така и сега. Имало е. И винаги е имало. Ето какво казва Словото в същата глава. В 16 стих казва: така казва Господ на силите. Не слушайте думите на пророците, които ви пророкуват. Те ви учат на суета, изговарят видения от собственото си сърце, а не от устата Господне. На онези, които ме презират, винаги казват: Господ каза, ще имате мир. И на всеки, който постъпва според своето упорито сърце, казват: няма да ви постигне зло. Не е ли същото в днешно време? Той човекът тъне в греха. И те го успокоят: не се притеснявай, той Господ те разбира, Господ те обича. Господ те приема какъвто си. Господ ще благослови. С една дума, ще имаш мир. Не се притеснявай. Никакво зло няма да се докоса на тебе, понеже така казва Словото. А той човекът тъне в греха. Той е отделен от Бога. Нищо, че е новороден, нищо, че е кръстен във вода и в Святия Дух, той тъне в греха. Нито познава Бога, а блуждае. Кой ще го освободи? Словото много ясно обяснява, че такива лъжливи пророци, такива лъжепомазаници говорят суета на тия хора. Защото, казва 18 стих, кой от тях е стоял в съвета на Господа и е видял и чул Неговото Слово? Кой от тях е внимавал в Словото Му и е чул? 22 стих. Но ако бяха стояли в съвета ми, тогава те щяха да правят народа ми да чуе думите ми и щяха да ги връщат от лошия им път и от лошите им дела. Разбираме ли работата на пророка, работата на пастира, който трябва да храни овцете? Че всички служители на Бога трябва да стоят в съвета на Господа. Ти трябва да се събираш с Господа. Ти трябва да очакваш Неговото съветване, Неговото поучение. Да слушаш от Духа, да приемаш от Духа, да получаваш Словото директно от Него. Това е работа на всеки един пастир, това е работа на всеки един пророк. Това е работа на всеки един апостол. Да стоиш в съвета на Господа. И тогава няма да говориш суета на хората, ами ще говориш в истината. Както казва в 22 стих. Но ако бяха стояли в съвета ми, тогава те щяха да правят народа ми да чуят думите ми и щяха да ги връщат от лошия им път и от лошите им дела. Щяха да ги изобличават за лошия им път, за лошите им дела. Щяха да ги изобличават за греха и за тъмнината и за лошия път. И щяха да ги връщат в правилния път. Такъв трябва да бъде служителя на Бога. Такъв трябва да бъде. Да показва правия път. А не да говори суета и да огажда на човека. Огаждайки на човека, ти не огаждаш
на Бога. Защо го има това огаждане на човека в днешно време? Защото търсиме похвалата от човеци, търсиме си аудитория, която, да бъдем видяни, да бъдем прославени ние, а не Господ Исус да бъде прославен. И тогава мислите ли, че Святия Дух ще стои в такова събрание? Никога. Никога. И така. 23 стих казва: аз само отблизо ли съм Бог, казва Господ, а не Бог е отдалече. Може ли някой да се скрие в тайни места, че аз да не го видя, казва Господ. Не аз ли изпълвам небесата и земята, казва Господ. Чух какво говорят пророците, които в мое име пророкуват лъжа, като казват: видях съм, видях съм. До кога ще бъде това в сърцето на пророците, които пророкуват лъжа, на онези, които пророкуват измама на своето сърце, които мислят да направят народа ми да забравят моето име, чрез сънищата си, които разказват всеки на ближния си? Както бащите им забравиха името ми заради Ваал. И казва 28 стих: пророкът, който има истински сън, нека разказва съня. А онзи, който има послание от мене, нека говори моето послание вярно. Какво общо има плявата с житото, казва Господ. Не е ли словото ми като огън, казва Господ, и като чук, който разбива скалата? Виждаме ли какво означава Словото на Бога? Толкова лъжливи сънища в днешно време се появиха. Толкова лъжливи пророци се появиха в днешно време. Толкова лъжливо слово, което е давал дявола и е баламосвал християните. И те говорят, разказват и сънища. А повечето от тях са от дявола, не са от Бога. И когато дойде истинско слово от Бога, истински сън от Бога и някой им го каже, те не могат да разпознаят, че от Бога е. Що не могат да разпознаят? Защото не са на Божия дух, защото са на заблудителен дух и не приемат. Бог само на тях им говори. Но този Бог е Сатана, не е Исус Христос. И не приемат. Колко пъти съм разказвал за сънищата, които Бог ми е дал, виденията, които Бог ми е дал. Колко са разпознали, че Бог ми ги е дал и е говорил на хората чрез тези сънища. Колко са разбрали, че Бог им говори чрез тези сънища, които съм ви дал. Изключително малко. Това означава, че изключително малко са хората, които ходят с Бога и познават Бога. Ако не знаете, Божият съд започва от Неговия дом. И той започва от пастирите. Защото какво виждаме в Откровение? Казва до ангела в цялата 2 глава и 3 глава. До ангела, не ли си коя църква? До ангела. Това означава до пастира, не ли си коя църква? Казва, пише. Тоест, Господ има нещо против пастира на църквата. Защото църквата, за да бъде в дарено състояние, будна или мъртва, това зависи от пастира. А други въпроса, ти дали ще приемеш, църквата дали ще приеме Словото на истината и ще го живее.
Затова повечето християни не приемат словото на истината. И идва истината до там, до тях. Доколкото зависи от пастира да каже истината. Той ще я каже. Обаче, всеки ще я приеме от църквата. Затова ще има такива, които ще напускат. Там, където се проповядва истината. Ще напускат такива събрания. Няма да им е удобно там. Защото не търпят да слушат истината. Казвайки до ангела на еди си коя църква, означава до пастира на еди си коя църква. Следователно, какво съветва Господ Исус? Казва, покай се. Кой? Пастира на църквата. Казва, покай се. Защото няма да знаеш кога ще дойда. Няма да знаеш кога ще дойда. В този смисъл съм видял, че църкви паднаха поради падането на пастира и ги няма църквите. И пастирите вече не са пастири. Защото в един момент Господ е дошъл и е вдигнал светилник, което е църквата. Виждаме, че до всичките църкви Господ се обръща към пастирите на църквите и там съветва за покаяние. До църквата в Ефес, до Ефес, казва, до ангела на Ефеската църква. Знае твоите дела, труда и търпението ти, и че не можеш да търпиш лошите човеци. И си изпитал онези, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги разкрил като лъжливи. И имаш търпение и за моето учение си издържал и не си се уморил. Но имам това против тебе, че си оставил първата с любов. Това е към пастира на църквата. Виждаме какво. Човека е бил ревностен, търпелив е, изпитва всичките служители, дали наистина са служители, и си ги разкрил като лъжливи, разпознал е. И имаш така търпение и за името ми. Всичко претърпа. Обаче, не си оставил си първата любов. Колко от пастирите в днешно време са по този начин? Почти всички са така. Почти всички са така. Да, има някои, които издържат. Наистина издържат. Обаче нека се замислим, ходим ли в любов? Живеем ли в тая любов? Когато Бог иска да ходим. Която е първоначалната любов, когато си възлюбил Господа и си се покаял и си го приел в живота си. Поканил си го в живота си. И си го заобичал. Ходиш ли още в тая любов? Или вече не е същата любовта? Даже казва, не си се уморил. Не си се уморил. Този пастир се е трудил много сериозно. Но липсва какво? Любовта. Да сте виждали пастири, в които им липсва любовта? Болшинство са. И казва, на този, който победи, ще дам да яде от дървото на живота, който е сред Божия рай. Той има нужда от покаяние. До църквата в Смирна. Знае, каза твоите дела. Отново за пастира на църквата. Твоята скръб, сиромашията, но пак си богат. И как те клеветят онези, които наричат себе си юдеи, а не са, но са синагога на Сатана.
Не бой се от това, от което скоро ще пострадаш. Ето, дяволът скоро ще хвърля някой от вас тъмница, за да бъдете изпитани. И ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт и аз ще ти дам венеца на живота. Ето, това е единствения, не само единствения, това е единия от пастирите, които не е изобличен в делата си, като пастир. Но Бог го предупреждава, че ще бъдат изпитани. Защо трябва да бъдат изпитани? Явно има нужда. Явно има нужда и Бог вижда неща, които трябва да бъдат доизгладени. Микрофона изключете. Микрофона изключете. Явно наистина трябва да бъдат още изгладени и ошлайфани характери. И му казва, бъди верен до смърт и аз ще ти дам венеца на живота. Може би е платил с живота си в това изпитание. Не се знае. Щом му казва, бъди верен до смърт. Който победи, казва, няма да бъде поразен от втората смърт. От църквата в Пергам. Там пише, знае къде живееш, там където е престола на Сатана, до ангела на Пергамската църква. Е това. И държи здраво името ми и не си се отрекал от вярата в мене, даже в дните на моя верен свидетел Антипа, когато убиха сред вас, където живее Сатана. Но имам малко нещо против тебе. Ето. Защото имаш там някои, които държат учението на Валаам. Виждате ли? Това, че някои хора от църквата са идолопоклонници или пък в грях, Бог има против вече пастира. Бог има нещо против църквата, освен и пастира също. И в това число. Защо? Защото пастира толерира това и го оставил в църквата това. А знаем, че малко квас заквасва цялото тесто. Нали така? Които учеше Валак да постави съблазън пред израелтяните, за да дадат идоложертвено и да блудстват. И вижте какво казва 16. И така, покай се. И ако не ще дойда при тебе скоро, ще воювам против тях с меча, който излиза от устата ми. Покай се, казва. Ама те там няколко хора, нали, пастира му се оправда. Ама те там няколко хора, аз съм говоря истината, ама те пак тяхната се знаят и така нататък. Пастирите са отговорни за това. Но за всеки един член от църквата. Пастирите са отговорни. Виждаме, че Господ Исус се обръща направо към пастирите на църквите. Затова и някои хора не са между нас в нашите събрания. Господ преди това вижда много ясно. Дава ли шанс Господ? Дава шанс Господ, да. Дава шанс за покаяние, дава шанс за очистване, дава шанс да тръгнеш по правилния път. Но тези хора, които не са между нас, те отказаха това. Не е само тук, трябва да ви кажа и по други събрания. И по същия начин. И затова събранията там са малко, защото там се проповядва истината, изобличава се греха и не се допуска грях в църквата. Защото църквата е свят дом на Господа, където Той обитава между вярващите. Как искаме да се движи иначе Святия Дух? Няма да се движи Святия Дух иначе. Един човек да е, Святия Дух ще спре движението си. И ако упорства такъв човек, Господ сам ще го изчисти, ще го премахне. Виждаме после до ангела на Тиатирската църква, до пастира на Тиатирската църква. Знае къде твоите дела. И любовта, вярата, служението, търпението
и че последните дела са повече от първите. Но имам против теб това, че търпиш жената Изавел. Търпиш жената Изавел, която нарича себе си пророчица и която учи и подмама моите слуги да бустват и да ядат идоложертвено. Духа на Изавел има ли го днес в днешно време по църквите? И трябва да ви кажа, основно той ги управлява в днешно време. Основно духа на Изавел ги управлява в днешно време. Особено жени, които не са поставени от Бог да проповядват и да водят църква. Особено там, където има жени, които Бог не ги е поставил да водят църква и да проповядват. Там директно Изавел си контролира. Бог ще даде покаяние за такива хора. Ще даде покаяние. Тоест, ще чака да дойдат покаяние. Но много рядко се покаяват такива хора. И казва, ето, и дадох и време да се покая, но не иска да се покая от блудството си. Ето, аз скоро ще я тръща на болнично легло. Ето това ще се случи. И ще потопя в голяма скръб понези, които преобладействат с нея, ако не се покаят за нейните дела, заедно с тях. И децата й ще погубя с мор. И всички църкви ще познаят, че аз съм, който изпитвам вътрешност и сърца. И ще въздам на всеки от вас според делата му. Бог ще въздаде на такива. И които са ученици на такива хора под духа на Изавел, Бог ще въздаде на тях. Някои наистина ще паднат на легло, други ще пострадат сериозно, особено в здравето. Ще пострадат сериозно. Дори и да се покаят след това, Бог може да им остави немощите. И казва, и децата й ще погубя с мор. Мора са болестите. Кои са децата й? Учениците на Изавел. Тези, които дружат и са подвластни на такива хора. Може да не е водач на църква, може да е просто брат или сестра от църквата. А на вас останалите в Тиатир, които не държат това учение и които не са познали сатанинските дълбини, както те ги наричат, казвам, няма да наложа на вас друг товар, но дръжте онова, което имате, докато дойда. И на този, който победи и който пази до край, който победи и който се пази до край, за да върши дела чисти като моите, ще дам власт над народите. Кога ще се случи това? Да, тази власт над народите Бог е дава на този, който е победил Изавел. И казва, ще му дам зорницата, 28 стих. До църквата в Сардис прочетохме, че там Господ изобличава, че знае делата на пастира там и на църквата, че само на име е християнин, но всъщност казва се мъртъв. За състоянието на църквата в днешния ден. Мъртвешко състояние. И вижте какво казва. Но имаш, 4 стих, няколко души в Сардис, които не са осквернили дрехите си и ще ходят с мене в бели дрехи, защото са достойни. Тоест, те са опрали дрехите си. Те са променили живота си, те са очистили живота си. И понеже живеят на Божия дух, изпълнени със Святия Дух, те се пазят чисти. И затова ще ходят с бели дрехи, както и Господ Исус.
5 стих казва, който победи, ще се облече така в бели дрехи. И аз никога няма да залича името му от книгата на живота. Аз ще изповядам името му пред моя Отец и пред неговите ангели. Който победи. До Филаделфийската църква казва на пастира, зная твоите дела. Ето поставих пред теб отворени врати, които никой не може да затвори, понеже като имаш само малко сила, пак си опазил моето слово и не си се отрекал от името ми. Ето давам те някои, които са от синагогата на Сатана, които наричат себе си юдеи, а не са, но лъжат. 10 стих казва, понеже си опазил моята заповед да търпиш, и аз ще опазя те под времето на изпитанието, което ще дойде върху целия свят, да опита онези, които живеят по земята. Ето идвам скоро. Дръж здраво това, което имаш, за да не ти отнеме никой венеца. Който победи, ще го направя стълб в храма на моя Бог, откъдето няма вече да излезе вън, и ще напиша на него името на моя Бог и името на града на моя Бог, Новия Иерусалим, който слиза от небето, от моя Бог. Ще напиша и моето ново име. Ето го стълба, сестра във видението, което си го видяла, че всеки един, който побеждава, ще бъде стълб в храма на Бога. Амин. И така, до Лаодикийската църква, там има Бог против пастира нещо. Знае, казва, делата ти, че не си студен, нито горещ. О, да беше ти студен или горещ. Така, понеже си хладък, нито горещ, нито студен, ще те изплюе от устата си. Колко са хладките християни днес? Хладките християни в днешно време? Колко са? 90% от християните в България са такива. 90% са такива. И казва, понеже казваш богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че си окаян, нещастен, сиромах, сляп и гол. Деветнайсти казва, онези, които обичам, аз ги изобличавам и наказвам, затова бъди ревностен да се покаеш. Ето, стоя на вратата и хлопам. И ако някой чуе гласа ми, отвори вратата, ще вляза пред него и ще вечерям с него и той с мене. На този, който победи, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах със своя Отец на неговия престол. Виждате ли какви обещания? Струва ли си тогава да се огаждаме тук с земните неща, светските неща и да пропуснем това, което Бог е обещал на всеки един от нас за вечни времена? Какво е важното? Покаяние и да победиш. Защото 21 глава на Откровението на Йоан, 7 стих казва, който побеждава ще наследи тези неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. Ето го това обещание. А колкото казва за страхливите, невярващите, мерзавците, убийците, блудниците, магьосниците, идолопоклонниците и всички лъжци, тяхната уча ще бъде в езерото, което гори с огън и жупел. Това е втората смърт. Става въпрос за християни. Защото има тук една група, пише невярващите. А колкото казва за страхливците, страхливите християни, невярващите, хората от света, мерзавци, убийци, блудници, магьосници, идолопоклонници, всички лъжци. Това са
Повечето от тях са християни. Но казва, който победи. Който победи всичко това в живота си. Аз ще му бъда син. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син, казва Словото. Защото в днешно време греха се толерира в църквите. Да, тук една сестра пита дали наистина е дадено да води хората. Но това първото нещо, което е, сестра, ти трябва сама да го знаеш, че си призована от Бога да го правиш. Тогава, когато ти си призована от Бога да го правиш, особено за жените служители, те трябва да са много бдителни на себе си, да не би да допуснат духа на Изавел, да ги излъже и да наложи контрола си върху тях. Жените, служители, трябва сериозно да се придържат за Словото и за Господа, много плътно да стоят. В противен случай са лесна плячка за духа на Изавел. Мъже са под духа на Изавел, колкото искаш. Служители също. Имаш и в нашето събрание също. И само на Бога Бог ги очисти. Тоест, няма ги, защото те отказаха. Показали им са пътя. Да, показали им са пътя, но те отказаха. Но за жена, която е призована от Бога за служител, тъй като жената е по-слабия съд от мъжа, тя трябва с цялото си сърце да уповава на Господа и да се предаде напълно на 100% на Господа, за да му служи. Защото духа на Изавел ще дебне как да се промъкне, за да излъжи и да си наложи своя си контрол върху жената. Макар че това си има белези. Има си белези. Но ако Бог не е призовал жената да бъде служител, по-добре не се натиска и не го прави. Директно си викаш Сатана в живота. Директно си му отваряш вратата на Изавел в живота. Ти няма да видиш небето тогава, ако не се покаеш. Но си е излъгана и отиваш към ада. Защото когато Бог призовава мъжа в едно семейство, много рядко е да призове и жената да проповядва. Но тя ще го чуе от Бога. И мъже ще чуят от Бога това. Но в повечето случаи мъже е този, който е призван от Бога. Съответно, ако мъже отказва на Бога, а като гледам, много мъже са отказали на Бога да му служат, защото им се вижда тежко, отказват да платят цената, просто да бъдат служители на Бога, и Бог търси жени. И когато Бог получи, от жена да приеме призива, тогава той ще използва мощно, за да засрами мъжете. Така както виждаме, че малки деца хвалят Бога и говорят за Исус. По този начин Бог засрама мъже и жени. Да. Щом
след като една жена го знае, че е призована от Бога, както казва сестрата, която познавам, след като тя си знае призив от Бога, чува от Бога лично и го прави, това не е никакъв проблем. Господ ще й даде помазанието, Господ ще й даде силата, оттам нататъка Той ще я води как да му служи. Но трябва да знаете, за всеки служител е много важно да ходи свято, чисто и непорочно. Ако искаш да растеш в помазание, ако искаш да растеш в сила, в познаване на Бога, не можеш да пренебрегваш твоето очистване, святия живот или пък някакъв порок, който да не го махнеш от живота си. Всичко това ще пречи иначе на твоя живот в следването на Господа. В служенето ще пречи. Защото един ден, рано или късно, дявол ще те изиска. Може би Бог ти е казвал за дадено нещо. Това вече не искам да го търпя, махни го. Махни го от живота си. Не искам да го търпя. Защото Бог търпи, вижте. Бог търпи. Чакана. И ако ние си продължаваме да си караме по нашата песен, Господ един ден ще каже: стига толкова. Не искам да го търпя повече. Това означава, че Бог те иска още по-близо до себе си. Ама как да стане това, след като това, което може да ти попречи между тебе и Него и да те изгори, и да засегне, и да бъдеш от пострадалите, ако те приближи към себе си. Защото Бог е огън пояждащ, ти се приближаваш към огън. По-добре е това да бъде очистено. Защото първото нещо, което каза Исус, че чистите по сърце ще видят Бога. Те ще гледат лицето на Господа. Слугите, казва, ще гледат лицето ми, в Откровение казва. Слугите. Следователно, слугите трябва да живеят свят животно. Нали, трябва да са пример за стадото, нали, трябва да са пример за останалите християни. Те трябва да ги учат на истината. Нали, те трябва да познават пътя, трябва да познават закона, словото. Как ще ги учат, как ще ги водят иначе? В какъв път иначе ще ги водят? Само тези, които са истинските служители. Тях ще ги бъде грижа за църквата. Ще ги бъде грижа за всеки един от църквата. Дори да е там домашна църква, групичка, която Бог ти е дал. Него ще го е грижа за всеки един. Бил съм в църкви, в които изобщо не го интересува пастора. Как си, що си, как вървиш с Бога? Вървиш ли с Бога въобще? Никакъв интерес. Тоест, никаква грижа. Интересите там са в друго отношение съвсем. Никаква грижа. Истинският слуга на Бога, той ще слуша също и гласа му. Той ще слуша Неговия глас и ще приема всичко от Него. Работата на пастирите е да приемат от Бога, да слушат Неговия глас и да се водят от Него. Защото в днешно време колко са такива пастири, които слушат Божия глас и са водени от Него. Броят са на пръсти вече. Да не казвам на едната ръка за България. И оттам нататък
стадото, християните, станаха духовно мъртви. Плътски живот, светски живот. Идваме просто физически на събрание, но духовно е мъртвило. Духовно е мъртвило. И затова Божият съд започва от Неговия дом и то започва от пастирите. Когато по времето на Езекил трябваше да нанесе Господ удар срещу Иерусалим, да ги накаже, тогава, понеже Господ изяви и на Езекил идолопоклонството на пастирите на народа тогава, идолопоклонство на старейшини, на свещеници, на пророци, той му показа как се покланят на чужди богове. И най-вече на Бога на Слънцето. И затова казва, ще накажа. И когато дойде времето на наказанието, той заповяда на ангела да започне от Божия дом. И то от свещениците. От там надолу. Нещо променило ли се от тогава насам? Не. Бог е същия. Вчера, днес, утре и завинаги. Бог е същия. Той не се променя. Словото му е вечно. Всяка една дума негова е вечна. И всяка дума излязла от устата му се изпълнява. Слава да бъде на Господа. Необходимо е в днешно време пастири, църкви да се покаят за отстъпление и за охладняване. Призовавам за покаяние на църкви и на пастири. Призовавам за покаяние. Ако искаме Господ Исус да царува в нашия живот, ако искаме Неговия дом в България да бъде чист, свят и издигнат и Исус да царува в Неговия дом в България, служители и пастири, покайте се. Покайте се. И оттам църквата да се покае. Изобличавайте за греха. Не се страхувайте да изобличавате за греха. Ако сте истински пастири, вие ще изобличите, а няма да толерирате греха в църквата. Няма да гледате собствените си интереси. Няма да се чуете какво ще ядете и колко пари ще имате днеска в дискуса. Нужно е събуждане, нужно е покаяние, за да дойде наистина съживление в страната ни. За да ни привлече Бог към себе си и да възстанови дома си в България. Защото се напълни България с проповедници, които не са проповедници, не са призовани от Бога. Напълни са със служители, които сами си взеха микрофона да проповядват. Толкова ли не е ясно, че единствено, когато Бог постави човека, тогава Бог дава и силата, и дъра, и помазанието, и Бог работи и извършва волята си.
Ти не можеш без тези неща. Да бъдеш пастор, да бъдеш служител. Не можеш. Или търсиш собствената си слава, или търсиш изява, да бъдеш известен, търсиш пари, търсиш земни неща, светски неща. Търсиш просто. Края на това идва. Края на това идва. Защото Божият съд започва от Неговия дом. Тридесет и четвърта глава на Езекил. Втори стих казва: Сине човешки, пророкувай против израелите пастири, пророкувай им кажи: така казва Господ Йехова на пастирите. Горко на израелевите пастири, които пасат себе си. Не трябва ли пастирите да пасат стадата? Какво правят днешните пастири? Пасат ли стадото? Когато Святия Дух го няма, когато помазанието го няма, ти не пасеш стадо. Вие ядете тлъстената, обличате се с вълната и колете огнените, но не пасете стадата. Оберджийство се извършва. Събираме пари от хората. И ги учиме на лъжливи учения, като на десятъци, приноси и какво ли не още. А каква е Божията воля? Ето 4 стих. Не подкрепихте немощната, нито изцелихте болната, не превързахте ранената, не докарахте заблудилата се, нито потърсихте изгубената, а с насилие и строгост властвате над тях. Ето какво се случва. Затова в днешно време състоянието на църквата такова мъртвило. Затова и се навъдиха толкова много пастири, служители, които нямат нищо общо с Бога, нито са призовани от Бога да бъдат пастири. И затова църквата в днешното време е точно такова мъртвило. Пълно е с светски хора в църквата. Пълно е в България. И затова казва 12 стих. Аз ще подиря овцете си и ще ги избавя от всички места, където бяха разпръснати в облачния мрачен ден. Ще ги паса на добро пазбище и кошарата им ще бъде на високи Израилеви хълмове. Там ще почуват добра кошара и ще пасат лъсто пазбище върху Израилевите хълмове. Самият аз ще паса овцете си и аз ще ги успокоя, казва Господ. Знаете ли, че това вече се случва? Знаете ли, че Господ е извел отдавна от църквите си своите деца, истинските, които Той ги е призовал, и въобще нямат нищо общо с църквите, където са били. Защото там, освен да са пострадали, друго не са видяли. И Господ се е с тях и си ги е извел. И знаете ли какво случва? Той работи в тях, очиства ги, освещава ги, води ги в истината, говори им и ги подготвя за небето. И сега дойде времето за събирането на неговите. И това ще бъде неговия дом в България. Всички, които са разпръснати, казва, ще ги събера. Всички разпръснати в България, които са извън България, са излезли даже. Истинските деца на Господа. Господ сега ще събере истинската си църква. Истинския си дом ще издигне в България. Слава на Господа! Халилуя! Благодарим Ти, Татко Небесен, ние Ти отдаваме цялата слава за Твоето Слово. Благодарим Ти, Господи,
че не говориш, изобличаваш. Водиш ни в правия път заради името си, Господи. Всеки да дойде до покаяние, Господи, и да направи правилния избор в живота си. Да те последва. Да бъде един от Твоите. Благослови дома си в България. Благослови, Господи, народа ни България, нацията ни България. И избави ни, Господи, като ни спасиш. Избави ни от нашите пътища, от нашите грехове, беззакония, от кривите си пътища. Избави народа ни, Господи, и ни спаси. Молим Те, Господи, прости ни, че Те отхвърлихме и забравихме за Тебе. След като се наситихме, тръгнахме по своите си пътища. Молим Те, Господи, прости ни това беззаконие и ни спаси. Издигаме пред Тебе нацията ни България, Твоя дом в България. Молим Те в името на Исус да благословиш верните Твои деца, служители, пастири, Господи, които да водиш, Господи, в пътя си за възстановяването на Твоя дом България и за спасението на България. Благослови управниците ни. Дай им покаяние, Господи. Молим Те в името на Исус. Доведи ги при себе си. Издигаме ги пред Тебе за спасение. В името на Исус Христос Те молим. И Те молим и опазени от лукавия всички Твои верни деца. Опазени всички от лукавия. За да бъдем Твое паство, Твое стадо за винаги. Но в името на Исус Христос Те молим. И Ти благодарим, Господи. Амин.